За проповедта на брат Стамен Кривошиев. Брати и сестри, днес ще говорим за свободата. Какво е свободата? Първо, правото на човек да избере между две или повече алтернативи. Например, правото да избереш да служиш на Бога или да му се противопоставиш. В книгата на пророк Исаия, 14 глава, 13 и 14 стих, виждаме един случай на човек, който използва свободата си, за да се противопостави на Бога. Човек в кавички, разбира се. А ти казваше в сърцето си, ще възляза на небесата, ще възвисе престола си над Божиите звезди и ще седна на планината на събраните богове, към най-крайните страни на север. Ще изляза над висотата на облаците, ще бъда подобен на Всевишния. Свободата е също така правото ни да избираме между живота и смъртта. В книгата Второзаконие, 30 глава, 19 стих, четем: «Днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта, благословенията и проклятията. Затова изберете живота, за да живееш ти и потомството ти». Свободата е правото да избираме своята религия или житейска философия. Книгата Исус Навин, 24 глава, 15 стих, четем: «Но ако ви се види тежко да служите на Господа, изберете днес на кого искате да служите. На боговете ли, на които служиха бащите ви отвъд реката, или на боговете на аморейците, в чиято земя живеете? Но аз и моят дом ще служим на Господа». Свободата е правото, което ни е дадено, за да изберем своята вечна участ. В книгата Откровение, 22 глава, 17 стих, верният свидетел ни е оставил следните думи: «И духът, и невестата казват ела, и който чуе, нека каже ела, и който е жаден, нека дойде, който иска, нека вземе даром водата на живота». Но свободата не е само това. Свободата има и друг аспект, за който друг аспект Библията ни казва в Евангелието от Йоан, 8 глава, 31 до 36 стих. И именно в този контекст е и нашата тема. Евангелието от Йоан, 8 глава, 31 до 36 стих. Тогава Исус каза на повярвалите в Него юдеи: «Ако пребъдвате в Моето учение, наистина сте Мои ученици. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни». Отговориха му: «Ние сме Авраамово потомство и никога не сме били слуги на никого. Как казваш ти, ще станете свободни?» Исус им отговори: «Истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха, а слугата не остава вечно в дома, синът остава вечно. И така, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни». Затова и темата ни е озаглавена «Ако синът ви освободи», защото ние днес ще се занимаваме само с този аспект на свободата. Щом се налага синът да ни освободи, значи се намираме в състояние на робство, на робска зависимост. Това робство е робството на греха, но нека да разгледаме някои конкретни аспекти на това греховно робство, за да можем да открием себе си, да видим къде ние самите се намираме в състояние на робско положение и къде е нашата нужда да бъдем освободени от Сина, от Господ Исус Христос.
Първият аспект, в който дявола успява да ни въвлече в робска зависимост, са нашите собствени емоции. Нуждаем се Исус да ни даде способността да бъдем господа и, а не роби на емоциите си. Най-опасната от всички тези емоции е гневът. Не този духовен гняв, за който знаем, че Моисей се разгневи, когато щупи плочите на свидетелството, виждайки народа да се покланя на златното теле. Имаме предвид този гняв, за който ни говорят притчите в Притчи 29 глава 11 стих, Притчи 25 глава 28 стих, Притчи 16 глава 32 стих. Аз ще прочита само последния от тези три стиха. Притчи 16 глава 32 стих. Който не се гневи бързо е по-добър от храбрия, и който владее духа си от завоевател на град. Да бъдем освободени от робството на нашите собствени емоции означава да позволим на Исус да премахне това робство, като ни даде в замяна качеството, което познаваме като себеобуздание, себевладение или самоконтрол. Кое е следващото нещо, в което дявола е успял да ни въвлече в робска зависимост? Робството на страха. Нормално нещо ли е страха? За съжаление, в църквата може да се чуят подобни становища, но Библията ни казва съвсем друго по този въпрос. Във второто си послание към своя съратник Тимотей апостол Павел пише: защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладеене. Второ Тимотей, 1 глава, 7 стих. Апостол Йоан също пише на тази тема, като уверява своите читатели: в любовта няма страх, а съвършената любов пропъжда страха, защото страхът има в себе си наказание и който се страхува не е стигнал до съвършенство в любовта. Първо послание към Йоан, 4 глава, 18 стих. Любовта изпъжда страха, казва той. Следователно, там, където се среща страхът, отсъства кое? Отсъства любовта. Понякога сме имали спорове в църквата, дали в църквата има любов или няма любов. Библията ни предлага един много прост тест, по който можем да си отговорим на този въпрос. Ако всеки един от нас индивидуално вкъщи се запита: имам ли страхове, но не страх от Бога, от който започва мъдростта, който води началото на мъдростта, но имам ли страх от хора, имам ли страх от обстоятелства, имам ли страх от това, което ще се случи по време на голямата скръб, имам ли някакви други страхове, това показва, че я няма любовта, която да изпъди този страх. С какво трябва да бъде заменен страха? Книгата на Исус Навин, 1 глава, 9 стих, намираме отговора. Заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, твой Бог, е с теб, където и да идиш. Тук от този амвон специалисти по темата са ни разяснявали за логотерапията и за нейния създател доктор Виктор Франкъл. Самата дума логотерапия означава търсене на смисъл и терапевтичен метод, с помощта на който логотерапевтът съумява да убеди своя пациент, че живота си заслужава да се продължава да се живее, независимо от обстоятелствата, в които е попаднал пациента.
Живота има смисъл при всички обстоятелства. За да направи това, логотерапевта се запознава отблизо с личността на своя пациент, с това какви обстоятелства са настъпили конкретно в неговия живот и така нататък. Доктор Франкъл представя и метода на парадоксалното намерение, което има за цел да разреши втория основен проблем. Първия – търсенето на смисъл в живота и втория основен проблем – изкореняването на греха. Метода на парадоксалното намерение означава да помолиш пациента да си представи най-неблагоприятната ситуация, която би могла да му се случи в резултат на неговите страхове, които той има. Когато той преживее това, което е най-лошото, което би могло да му се случи, тогава неговия страх изчезва. Тогава той успява да се пребори с страха. Но нека да се замислим за това, че Виктор Франкъл не е бил християнин. Въпреки това, този метод е помогнал на изключително много хора да се справят с страха. А ние имаме много по-мощно оръжие в нашите ръце. От какво още имаме нужда да поискаме да бъдем освободени от Господ Исус? Преди години в едно американско списание се появила следната забележка. Аз съм по-смъртоносен от ужасяващия снаряд на гаубица. Спечелвам без да убивам, съсипвам семейства. Разбивам сърца, опропастявам животи, пътувам на крилете на вятъра. Нито една съвест не е достатъчно силна, за да ме оплаши. Нито една чистота не е достатъчно голяма, за да ме възпре. Не ме е грижа за истината. Не уважавам справедливостта. Нямам милост към беззащитните. Моите жертви са безкрайни, като морския пясък, и също толкова невинни. Никога не забравям и рядко прощавам. Името ми е Клюка. Като цитира деветата Божия заповед, религиозната писателка Елън Уайт пише следното на страница 204 в книгата Патриарси и пророци. Това предписание забранява всяко усилие да повредим репутацията на ближния ни чрез криви тълкования или зломислия, или клевета, или клюка. Нека да прочетем, можем да прочетем няколко библейски текста, като книгата Притчи отделя изключително голямо внимание на този духовен проблем, т.е. на тази клопка, в която дявола е успял да ни въвлече. Притчи 11 глава 13 стих, Притчи 18 глава 8 стих, Притчи 26 глава 20 стих, Притчи 16 глава 28 стих, като аз ще прочета само последния. Притчи 16 глава 28 стих казва следното. Опак човек се раздори и клюкаят разделя най-близки приятели. С какво трябва да бъде заменено клюкарството? Апостол Павел отговаря на този въпрос в посланието към Филипяните, 2 глава, 3 стих. Не правете нищо от партизанство или от щеславие, но нека всеки със смиренномъдрие смята другия по-горен от себе си. Тясно свързано с робството на клюкарството е робството на критикарството. В Евангелието от Матей 7 глава 13 и 14 стих Господ Исус говори за този вид робска зависимост. 7 глава, 3 и 4 стих.
И защо гледаш съчицата в окото на брат си, а не забелязваш гредата в своето око? Или как ще кажеш на брат си, остави ме да извади съчицата от окото ти, а ето гредата в твоето око? Друг вид робство, от което трябва да бъдем освободени, е нашата зависимост от одобрението на другите хора и от тяхното отношение спрямо нас. Има ли нещо лошо в това да получим одобрението на другите? Няма нищо лошо. Лошото идва тогава, когато сме зависими от хорското одобрение. Господ Исус говори и за този вид зависимост. В Евангелието от Йоан 12 глава 42 и 43 стих. За да ни покаже кога одобрението на хората може да се превърне в сериозен проблем за нашето духовно здраве. Но пак мнозина от първенците повярваха в него, но заради фарисеите не го изповядаха, за да не бъдат отлъчени от синагогата, защото обикнаха повече похвалата от човеците, отколкото похвалата от Бога. Тук присъства и страхът, но този страх е продиктуван именно от робската зависимост от човешко одобрение. Думите на Исус Христос в Евангелието от Лука 16 глава 14 и 15 стих ни предупреждават ясно за това, че човешката ценностна система е различна от Божията. Всичко това слушаха фарисеите, които бяха сребролюбци и му се присмиваха. Исус им каза: Вие сте, които се показвате праведни пред човеците, но Бог знае сърцата ви. Защото онова, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Прекрасен пример за човек свободен от зависимостта, от одобрението на хората, е древният патриарх Ной. Цели 120 години той живее свободен от одобрението на хората и изцяло зависим от Божието одобрение. Има ли нещо лошо в това хората да се държат добре спрямо нас? Отговор е ясен. Разбира се, не. Трябва ли обаче да сме зависими от тяхното поведение и от лошото им отношение спрямо нас? Добре ли е да живеем с мотото, щом той така или щом тя така и аз така? Или трябва да се ръководим от принципите си в нашето отношение спрямо хората и в нашето поведение? И тук имаме предупреждението на Господ Исус в Евангелието от Йоан 15 глава от 18 до 20 стих. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше да обича своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете думите, които ви казах. Слугата не е по-горен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вашето ще пазят. Исус Христос е най-добрият пример за човек, свободен от несправедливото отношение, което хората имат спрямо него. И това не са били кои да е хора, а Божия избран народ. Не в същата степен като него, но друг добър пример за нас може да бъде и пророк Еремия. Тясно свързано с този вид робство е нашия стремеж към щастие. Да се стремим към щастие, може би някой ще попита, че какво лошо има в това. Аз ще ви отговоря с една интересна притча. Една голяма котка
забелязала едно малко котенце, че се върти така в кръг и го попитала: какво правиш, бе? Ами, отговорило котенцето, научих, че щастието ми е в опашката. Затова си гоня опашката, защото когато си стигна опашката, ще бъда истински щастлив. Котката поклатила глава и му казала: синко, когато бях на твоята възраст, и аз съждавах по подобен начин. И аз като тебе се въртях в кръг и си гонях опашката, само че установих, че колкото и да си гоня опашката, тя все бяга и бяга от мен. Установих и нещо друго, че когато си гледам работата, опашката сама ме следва. Едно е да си щастлив, друго е да си поставиш за цел да получиш щастие. Тогава вече то се превръща в мания, тогава изпускаме от око Господ Исус Христос, който единствен може да ни направи щастливи. Самият той ни казва: който изгуби живота си заради мене, ще го намери. Но който иска да спечели живота си, ще го изгуби. Капанът на ниската самооценка и капанът на завистта е друго мощно средство, което дявола използва, за да ни вкара в робска зависимост. Понякога сме си казвали сигурно: Господи, той човек е известен учен. Господи, той е голям спортист. Господи, той е велик музикант. Този е изключителен архитект, известни по целия свят. Аз кой съм? Господин никой, известен със своята неизвестност. И Господ ми казва: абе, човече, ако ти си християнин на място, ти ще имаш собствена самооценка, по-висока, отколкото самооценката на всичките тези хора, които ги изброи и които ми ги показваш, взети заедно. Защото всичките тези хора са невярващи, а ти си вярващ. И ти знаеш, че твоята цена се определя от пролятата кръв на Господ Исус Христос на Голгота, а те не го знаят. Това е твоята самооценка, която трябва да имаш. Друг вид робство, в който Сатана често успява да ни впримчи, е робството на нашето настояване за справедливост. Дали справедливостта сама по себе си е нещо лошо? Ни най-малко. Иска ли Бог от нас да бъдем справедливи? Да. Господ Исус казва именно това в Евангелието от Йоан, 7 глава, 24 стих. Не съдете по външността, но съдете справедливо, казва той на книжниците и фарисеите. В Второзаконие, 16 глава, 18 стих, справедливостта е посочена като абсолютно необходимо условие за функциониране на съдебната власт в древния Израел. Да поставиш между племената си съдии и надзиратели във всичките си градове, които ти дава Господ твой Бог, и те да съдят народа справедливо. Къде тогава е проблемът със справедливостта? Проблемът е там, че сме предупредени за състоянието на света, в който живеем. Предупредени сме, че този свят си има княз и този княз е Сатана. Предупредени сме, че Сатана има правомощия, които използва и с които следва да се съобразяваме. Предупредени сме, че ние самите често ще бъдем жертви на несправедливост. Ето какво казва Библията.
Ето какво казва Соломон в книгата Еклисиаст, 8 глава, 14 стих. Има една суета, която става на земята, че има праведни, на които се случва според делата на нечестивите, а пък има нечестиви, на които се случва според делата на праведните. Казах, че и това е суета. Асав пише в Псалм 73 от 12 до 14 стих следното. Ето такива са нечестивите. Винаги са благополучни, умножават богатство. Наистина аз напразно съм очистил сърцето си и съм измил в невинност сърцете си, тъй като съм измъчван цял ден и наказван всяка сутрин. Ето още нещо от мъдреца Соломон. Еклисиаст 9 глава 11 стих. Обърнах се и видях под слънцето, че надбягването не е на леките, нито боят на силните, нито хлябът на мъдрите, нито богатството на разумните, нито благоволението на изкусните, а на всички тях се дава според времето и случая. С какво да заменим настояването си за справедливост? С умение да понасяме несправедливости, като в същото време самите ние винаги сме пример на справедливост. Друг вид робство, в което често попадаме, е робството на вината от случилото се в миналото и робството на безпокойството относно очакването за бъдещето. Клопка, тясно свързана с клопката на страха. Робърт Бърлет пише следното в своята книга «Златния ден». Два дена има в седмицата, за които и в които аз никога не се безпокоя. Два безгрижни дена, ревниво пазени далеч от страха и опасенията. Единият от тях е вчера, а другият ден, за който не се тревожа, е утрешният. Какво казва Библията относно нашето минало? Първото послание на Йоан, 1 глава, 9 стих, четем: ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. В посланието към Римляните, 8 глава, 1 и 2 стих, апостол Павел пише: и така, сега няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус, които ходят не по плът, но по дух, защото законът на животворящия дух ме освободи в Христос Исус от закона на греха и смъртта. А какво пише в Библията относно нашето бъдеще? В Евангелието от Матей, 6 глава, от 31 до 34 стих, в планинската си проповед Господ Исус казва: и така не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем или какво ще пием или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Достатъчна е на всеки ден неговата злоба. В посланието към Филипяните, 4 глава, 6 и 7 стих, апостол Павел принципно повтаря същата мисъл. Филипяни, 4 глава, 6 и 7 стих: не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарност. И Божия мир, който никой ум не може да схвани, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса.
С какво да заменим чувството за вина в миналото и чувството за безпокойство за бъдещето? С чувството на пълна увереност, че Бог е повече загрижен за нас, отколкото ние за самите себе си. Ето една мъдра мисъл, която може да стане реален факт в нашия живот, ако се научим да живеем всеки ден с Господ Исус Христос. Очаквайте най-доброто. Пригответе се за най-лошото. И се възползвайте максимално от това, което ще се случи. Мисълта е на Зиг Зигла, известен американски мотиватор. В една притча се говори за един човек, който бил попаднал сериозно в този капан на безпокойството. Безпокоял се за какво ли не. Всичките му приятели го познавали като такъв, който постоянно за нещо се притеснява, постоянно за нещо се безпокои. Един ден обаче негов приятел го видял на улицата в прекрасно настроение, ведър, усмихнат. Ама това ти ли си? Аз съм. Познавам те като човек, който все е притеснен за нещо, все е в лошо настроение. Е да, ама при мен нещата се промениха. Е как се промениха? Ами много се безпокоях, вярно, за това, за онова, обаче намерих човек, който да се притеснява вместо мене. А! Как така? Така? Намерих го и го наех. Е, как си го наел? На заплата? Ми на заплата ми как? И колко му плащаш? $2000 на месец. А, и откъде ги вземаш тия пари, за да му ги плащаш? А, не знам, това е първото нещо, за което той трябва да се притеснява. Господ Исус ни казва, наемете ме мен, за да се притеснявам аз заради вас. И даже можете да го направите без да ми плащате каквото и да било. Друг вид робство, в който дявола успешно ни впримчва, е робството на условността. Накратко казано, това е неумението да поемаме сами отговорността за собственото си състояние. В своята книга «Вашите слаби места» авторът Уейн Дайер пише: изчислено е, че 75% от хората в нашето общество имат по-скоро външна, отколкото вътрешна локализация на контрол. Това означава, че вероятността да сте в тази категория е доста голяма. Какво означава външна локализация на контрол? В общи линии вие сте външен, ако отговорността за емоционалното си състояние в настоящи моменти приписвате на нещо или някого извън вас. Например, ако ви попитат защо ти е мъчно и вие отговорите нещо от рода на родителите ми се отнасят зле с мен или тя ме наскърби, приятелите ми не ме харесват, късметът ми изневерява или нещата не вървят добре, то вие попадате в тази външна категория. Ако ви попитат защо сте така щастлив и вие отговорите, приятелите ми са добри с мен, късметът ми проработи, никой не ме притеснява или тя ми помогна много, вие все още се намирате във външната категория, тъй като приписвате отговорността за вашите чувства на някого или на нещо извън вас. За съжаление, този вид робство има доста дълга история. Наблюдаваме го още в Едемската градина, където непосредствено след грехопадението ние виждаме Адам неспособен да поеме отговорност за собственото си решение, за собствените си действия, обвинявайки Ева. Виждаме Ева неспособна да поеме отговорност за собствените си действия, обвинявайки змията, като и двамата, в крайна сметка, обвиняват Бог. Случва ли се и на нас
все да търсим вината от другите, вместо да я търсим там, където трябва. Ако не се случва, това е доказателство, че сме попаднали в този вид робска зависимост. В книгата на пророк Еремия, 3 глава, 13 стих, четем: само признай беззаконието си, че си станала престъпница против Господа своя Бог и безогледно си отивала при чужденците. Добър пример за човек, който намира сили да поеме отговорност за действията си, виждаме в лицето на Давид, който за разлика от Адам и Ева, не се опитва да прикрие греха си, изразяващ се в прелюбодейство и убийство, когато този грях е поставен пред него ясно от Бога чрез пророк Натан. Тясно свързано с този вид робство е робството на, по отношение на прощателния дух. Умеем ли да прощаваме? Или се случва да дойдем тук в църквата, да сме се скаяли с някого, да се разминаваме с него и да не си говорим, защото не можем да си простим един на друг. Изключително тежък вид робство, в което Сатана също успява да ни впримчи. Въпреки, че знаем ясните думи на Господ Исус Христос. Ако вие простите на съчовеците си прегрешенията, той, вашия небесен Отец, ще прости на вас. Но ако вие не простите на съчовеците си прегрешенията ви, то и вашия небесен Отец няма да прости на вас. Друг вид робство. Робството на отлагането и протакането. Библията ни предупреждава да не попаднем в този капан, чрез текста в книгата Деяния на апостолите, 24 глава, 22 до 25 стих. Там ще видим на дело как Сатана е успял да впримчи в подобен тип робство едно високопоставено лице. Деяния на апостолите, 24 глава, 22 до 25 стих. А Феликс, като познаваше доста добре това учение, отложи делото, като каза: когато слезе хилядникът Лисий, ще разреша делото ви. И заповяда на стотника да пазят Павел, но да му дават известна свобода и да не възпират никого от приятелите му да му прислужва. След няколко дни Феликс дойде с жена си Друзила, която беше юдейка, и прати да повикат Павел, от когото слуша за вярата в Христос Исус. И когато той говореше за правда, за себеобоздание и за идващия съд, Феликс, оплашен, отговори: за сега си иди и когато намеря време, ще те повикам. Ето го робството на отлагането и протакането. Ето защо авторът на посланието към евреите на два пъти, в 7 и 15 стих на 3 глава от своето послание, припомня думите на псалмиста в Псалм 95, стих 7 и 8. Защото той е наш Бог, и ние сме народ на пазбището му и овце в ръката му. Днес, ако искате да слушате гласа му, не закоравявайте сърцата си, както в Мерива, както в деня, когато ме изпитахте в пустинята. Отлагането в този случай се отнася до непослушание. Това е конкретния контекст. Но в широкия смисъл на думата, всеки вид отлагане, който изберем като отговор на даден призив към нас от Божия страна, е зловреден и пагубен за нашето духовно здраве. Това е зависимост, от която също трябва да бъдем избавени. Друг вид робство, робството на омразата
и ненавистта. За съжаление, на самия Господ Исус Христос му се наложи да изобличи този вид робство по един директен начин, за което четем в Евангелието от Йоан 8 глава от 40 до 44 стих. Сега искате да убиете мене, човека, който ви казах истината, която чух от Бога. Това Авраам не е правил. Вие вършите делата на баща си. Те му казаха, ние не сме родени от блудство. Имаме един отец, Бога. Исус им каза, ако Бог беше вашия отец, то вие щяхте да ме обичате, защото аз съм излязъл и дошъл от Бога. Понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ме прати. Защо не разбирате онова, което говоря? Защото не можете да слушате моето учение. Ваш баща е дяволът и вие желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край време човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато говори лъжа, той говори своето, защото е лъжец и баща на лъжата. Този вид робство е свързано и с нашата неспособност да поискаме ние прошка, когато е очевидно, че сме виновни. Соломон казва, който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповядва и остави, ще намери милост. Разбира се, още много и много можем да говорим по въпроса за робството. В съботно-училищните уроци учихме за финансовото робство. Богатия властва над сиромасите. И който взема на заем е слуга на заемодателя. Кога се превръщаш в слуга? Тогава, когато вземаш на заем, без да имаш уверението, че ако не можеш да върнеш заема, ще претърпиш загуба, която няма да бъде фатална за теб и за твоето семейство. Когато вземаш заем, без да имаш това уверение в себе си, ти постъпваш безотговорно, защото поставяш под риск не само себе си, но и цялото си семейство. И най-важното, поставяш под риск Божията репутация. Ами, робството на апетита, за него какво да кажем? Спомняте ли си историята в Киврот Атаава, където бяха погребани лакомите хора? Роб на апетита. Не мога да обуздавам своя апетит. Лакомията се е превърнала за мен в робство. А можем ли да бъдем роби на човеци? Можем ли да сме членове на тайни общества, на масонски ложи, на общества, в които принципите не могат да се съчетаят по никакъв начин с библейските принципи? Или трябва да служиш на обществото, в което се намираш, или трябва да служиш на Бога. Но няма как да служиш на двама господари едновременно. Добрата новина е, че в какъвто и вид робство да сме впримчени, където и да установим, че се намираме в робска зависимост, има едно единствено сигурно условие за това да бъдем освободени от този тип робство. Едно единствено, но 100% сигурно лекарство. Намираме го в Евангелието от Матей 11 глава 28 до 30 стих. Елате при мене, всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен на сърце и ще намерите покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Нека да дойдем при Господ Исус Христос. Нека да бъдем с Него ден след ден, да го опознаваме ден след ден, да му дадем възможност Той да обитава в нас и тогава Той ще ни освободи
от всякакво робство, в което Сатана е съумял да ни въвлече. Това е и моята молитва в края на тази тема. Амин. Сега да пеем песен 207 в края.